Аз се казвам Нина Стойкова Стойкова, кореняк врачанка от град Враца. Записах се на общинската сесия днес в питания, но не ми дадоха думата. Аз съм от гражданското общество и искам да попитам следното. Уважаеми господин кмете, уважаеми господа общински съветници, аз искам да попитам защо трябва да се отпуснат 1000 лева на господин Кирил Беков. Врачанска кореняшка може да отпусне средства. Аз съм член и съм давала членски внос. Нека моят членски внос да отиде за болния. Но защо вие искате тези 1000 лева от бедните българи, като децата нямат обувки, ходят с късани обувки на училище? Толкова ли сте бедни, да нямате пари? Да, горе изложеното, хората, които съм ги изброила, ще съберат сумата 1600 лева. Моля ви, аз протестирам от името на всички бедни врачани. Аз съм без дом. Моите деца също нямат дом. Аз също съм болна, не съм протегнала просешка ръка за тези 1000 лева, а моите приятелки Спасимира Пешева, Елеонора Георгиева, колегата ми Александър Сашов, колегата ми Иванов и господин, т.е. епископ Киприян ми помогнаха в трудни моменти, както и сега живея от заемите. Не съм протегнала просешка ръка. Моля ви, вие дадохте 10 000 за да отидете до църквата и да сложите една спортна такова. Ами продайте я, отремонтирайте от там. Това е грях. Един млад човек по бяли долно бельо, бяли слипове и боксерки е застанал там, а прогреба човек. Ми продайте, демонтирайте и тия 9000 дайте на вашия колега. Как ви не е срам? Как ви не е грях? Моята майка е прабаба, тя е на 90 години. Нейното второ правно, че трябваше да претърпи бебенце операция, но брат ми не протегна ръка, заложи апартамента си. Умолявам ви, направете повече грешки. Не дайте да заставате срещу нас. Тези пари ги дайте на малки дечица, които да останат в България, в родния ни град и да се лекуват, а не на човек, който не е заслужил тези пари. Благодаря ви.